Здравейте, Boys and Girls! И добре дошли в моя канал и в студио. Добре, нещо хвърляме тук и сега ще го изпълним. Ако сте българи, абонирайте се за канала. Ако сте турци, харесвайте. Защо пък само да харесваме и турците? Не само българите да се абонират, а турците да харесват. Ама аз съм турчен и се абонирах за българин. И ти се абонирал просто за българин, само ти кажа, мой човек. Брок! Yeah. Виж. Тук е този скин, нали? На Брок. Ела. Гледай сега. Тук е този скин на Брок. Да. И тук го има този скин на Брок. Той вече е невъзможно. Ама тук е по-ефтино тук. Тук е по-ефтино, но аз нямам много пари. Само ти кажа, мой човек. Да? Нали не сте приятели от бе? За мен ли? Защо пък за мен, бе? Да, аз съм приятел. Защо? Мале! Бро, аз най-мразя. Брат, не дето ми извадиш. Не дето да ми се извадиш. Така. Направи Бери. Бери е много силно. Брат, Мек е още по-силен, знаеш ли? Мек не е силен. Но като ме убият робота, веднага се звал отдора мъртъв. Мек, пак си силен. Да пробвам. Мале! Карам много главни. Мале, съм ще убия Кинг Конг. Браво на бибите. Автогол, че се вкарате. За малко да се вкарате. Тук е автогол. Вкарай бързо. Дирбир. Дирката. Мале, в гол. Чакай. Добър съм. 30 джема. Да. Чакай. Не, брат, не, аз имам късмет. Имаш късмет. Казахте, че имам късмет, бе. Чакай. Какво е това? Аз не знам, защото... Чакай, не дай. Сървър избъзи. Сървър избъзи ли, бе? Това силно ли е? Сървър избъзи. Какво е това? Аз не...
вали. Ой, високо на тебе. Сервера излезе. Да започвай. И аз серверът... Чакай. Я дай пак ще вляза и пак ще вляза. Митик! Пак същото. Брат, той вече се тук. Може той пак ми се падна. Два тринка се паднаха. Не знам. Тренк е много силен, аз го искам. Ми брат, на другия си телефон да имаш. Нямам го. Как го нямаш трънк на другия си телефон? Ти бе? с това крещиш, ще направиш колко купи си с това. Опа, няма. Нищо. Виж колко купи съм с колкото съм Мога да плащаш 200 купи и си крещиш. общо 200 купички. Окей! С Шели колко купи си? Слушали съм 140. Дай малко нещо на Шели ще ти направя. Не. Не, ще ти купя нещо за нея безплатно. Какво безплатно? Ти си го купил си го. Не съм го купувал. И какво е той безплатно нещо? Онова ли лавото? Какво ли е? Хайперчардж. Лавата ти. Хайперчардж, кажи. Аз не знам какво Хайперчардж, ето. Дебъл барел. Да. Дай, може ли аз да играя на нещо? Чакай с най-добрия приброя. С кой? С колко? Не. С морд. Не, брат, тръгна, искам да му правя купи. Защо? Брат, аз не искам да му правя купи на трън. Защо? Аз си го оставям за после. Ако такова Ив. Ако ми се падне Ив. И в какво е? Чакай, дай, ще кажа какво е Ив. Опа. Ето виж кой е Ив сега. Пускай бе. За какво ще го пазиш? За Ив. По принцип, аз го имам и аз я имам и на майка ми телефона. А имаш ли трън? Мале, Джима! Джимчета! Рандом Бъфи. Първо да играя с трънгове. Не, брат, аз не искам да направим купи, човек. Защо? Виж на кои не съм направил купи. На Бу, на Джаки, на Карл, и на Рико, на Тик и на Роса. Защо? Не искам да правя. Да не е слаб. Брат. Брат, защо? Аз вече виж къде съм. Това съм, тук съм на един ми телефон, а на другия ми телефон съм, това го минах, тук някъде. Ти си, чакай, някъде тук. Тук Coins upgrade your brawler. Power, той е много силен. Бу. Да, стрелям го и супера, знаеш ли как е? Как е? Една чертичка и клетче. И бум, когато мине тази чертичка, Бум! прави едно нещо и ги убива. Брат, аз сега мисля да играя на слушане. Че... Кой звъни? Чакай си. Изключвам на това. Не. Чакай, си малко сакай. Не, чакай, не дай. Брат, не дай. Чакай малко. Не. Не дай, бе, не си го включвай. Чува. Сега вече говорят, бе. Да. Не дай. Микрофон. Ко става? Дай малко. Какво правиш, бе? Нищо. Защо изключи? Брат, не дай, дай ми. Искам да играя с, виж... Смурти Швенгралду. Шпагат. Тая не е ли вещица? Тук не е вещица. А, не, тук не е вещица. Тук е... Вещерняк. Ти интернет ли няма?
Не знам. Чакай, дай една игра да ти отворят един митик. Тук на мен ми се пада утре от тя, дето се и така ги отваряме. Нещо най-много се пада Райк. И супер Райк. И епик. Епик по-трудно се пада. Брат, на мен един път ми се падна 8 утра. Сам ти кажа. На мене ми се пада от 32 утра. Да, бе, да. И да, Как на те ти направи ли видео изобщо? аз не правя видео. Не, поне снима ли си той? Аз откъде да знам, че ще ми се падне 8 утра, че да го снимам? За всеки случай си го снимай. Аз тогава не знаех как се снима. Как тогава не си знал, бе, човек? Аз отпосле разбрах как да се снима на тази моторола. Как се прави екранна снимка на тази моторола. На тази моторола, на твоята моторола е друга, сам ти кажа. Моята е друга. Ти нямаш моторола. Сестра ми всъщност има моторола. Да, ама сестра ти нямаш. Аз преди имах моторола. Да. Сестра ми използвах. Така че няма да ме победиш. Аз съм по-силен от всички. Силен. Защо исках и това червеното да направя? Майко, това какво прави? Хипнотизирате. Мене не ме хипнотизира. Хипнотизирате в момента. И какво правя? Направи ти хипноза и не можеш да виждаш другите играчи. Само Корделиус. А пък другите играчи, деца около тебе не могат да те видят. Те не могат да ме видят мене. Да. Това за добро ли е, за лошо ли? Ето е за лошо. Само ти кажа. Че те не могат да ме видят. Ако играеш с Корделиус, много е лошо. Аре, бе. Брат, има една игра бокс симулатор. Оттам ми се падна Корделиус, Джанет и всичко. И нещо друго. Бокс симулатор. 200. Чакай, моля те. Реал ще ти се падне, човек. Споделяне. То свърши вече.